Най-накрая в село Юндово открих парцел, който се продава. Виж какъв е достъпът до самия парцел. Това е практически от тук този кол и там до съседската ограда. И тук надолу, не знам дали се вижда, има река денивелация. Там хората, виждате, купили са го този парцел и има огромен насип. Тук също в района се строи, правят се масивни къщи. Има и, разбира се, изгубяеми постройки. Ето, тук си има стари вили, най-вероятно ще се строи. Нека добавим следната важна информация. Имотът се намира на 500 метра от асфалтов път с лека денивелация. Собственика не е сигурен дали има ПУП. Площ 746 квадратни метра. Ток е вода на граница. Искаш да предположиш каква е цената? Напиши в коментарите очакваната от тебе цена. До скоро!